Добре дошли в вълнуващия свят на въздушния бадминтон. В това видео ще разгледаме правилата и невероятните ползи, които този спорт предлага за деца и родители. Нека започнем с основите. Въздушният бадминтон се играе на открито и не изисква традиционно игрище за бадминтон. Можете да го играете в паркове, дворове или дори на плажа. Какво ще ви трябва, за да играете въздушен бадминтон? Ракети. Перце достатъчно тежко, за да устои на вятъра. В идеалния случай, висока мрежа, но можете да играете и без нея. Последно, но не на последно място, семейство и приятели, като въздушният бадминтон може да се играе в отбори до 3 души. Целта на въздушния бадминтон е подобна на традиционния бадминтон. Да ударите перцето над мрежата и то да падне от страната на противника. По-конкретно, винаги трябва да се опитвате да върнете перцето в полето на противника. Не позволявайте да падне на земята във вашето поле. Ако играете двойки или тройки, вие и вашите съотборници трябва да се редуват в сервиса след всяка точка. Започнете да